Здравейте! Представям ви безжичната камера на Dahua модел Hero A1. Може да го срещнете изписано и като модел H3A или H5A. Какво прави тази камера толкова търсена и купувана? Нека ви разкажа. Камерата е идеална за наблюдаване на дома и децата, като се предлага в два варианта с 3 мегапикселови и 5 мегапикселови сензори за ясна и детайлна картина. Автоматично проследява движението в стаята и се върти на 360 градуса, за да покрива цялото пространство без никакви слепи зони. Позволява двупосочна комуникация, за да чувате и говорите в реално време. Ако пък искате малко лично пространство, то само с един клик може да активирате режим на пълна поверителност. Камерата е изключително лесна за управление през телефона. Може да я контролирате бързо и удобно, където и да се намирате. А ако се чудите за инсталацията, няма необходимост от сложна инсталация, тя е готова за работа само за няколко минути. Можете да закупите камерата както от физическите магазини на партньорите ни в страната, така и от техните онлайн магазини.